къде е посочена сумата от 300 лева и в финалния договор между двете страни какво пише? Значи, то първо не е договор. Първо е преговорен процес, на който се разглеждаше плана за оптимизиране дейностите на двете главни дирекции към Министерство на правосъдието. В този план за оптимизиране на дейностите в първа точка фигурираше, че след като се постигне договореност, основните заплати на служителите ще бъдат увеличени с 300 лева. Това е разглеждано с синдикатите, с главните дирекции, директорите на главните дирекции, финансистите, ръководството на Министерство на правосъдието. По време на целия преговорен процес непрекъснато задавахме въпрос на министърката, на който ни беше отговорено категорично, че сумата е осигурена. Първоначално тази сума беше 20% увеличение на заплатите като антиинфлационна мярка. В последствие стана 300 лева, а в последствие тези 300 лева мистериозно изчезнаха в документа, който е разписан. Който е разписан обаче не от синдикатите. А от кого? Той е разписан от главните директори и министъра на правосъдието. Главните директори не са ли видяли съответната сума, която пишете? Тоест не е имало никаква сума? Не е имало никаква сума, да, не е имало никаква сума. Въпреки всичко обаче, по време на преговорния процес имахме уверението, че тази сума е подсигурена. Тази сума нито кореспондира с 20% увеличение на заплатите като антиинфлационна мярка, защото тя е 10% към най-ниската заплата на един сътрудник по охраната и някъде около 7-8% на един инспектор. Като 20% пък изобщо не кореспондира, значи 300 лева пък и те не кореспондират с тази сума. Така че реално се получи като един вид в едно малко по-старо време. България била изнесла 30 вагона компютри към Япония, ама май в последствие се оказало, че не са изнесени, а върнати и не били компютри, а компоти. Всъщност актуализацията на бюджета вече е приета. Да. Тоест пари за бюджета на Министерството на правосъдието в момента не могат да се дадат специално за заплати. Да. Евентуално може да се направи някакво преразпределение на сегашния На средствата, които са на Министерството на правосъдието. Да. През цялото време ни беше обяснявано, че тази сума не зависи от бюджета, който се прие, т.е. актуализацията на бюджета, която се прие в Народното събрание, а че тази сума е заделена във фонд, в който тези пари ги има. Следователно, ако тези пари ги има, би следвало да се дадат. Кой е този фонд? Това вече не ни обясниха. Било фонд към Министерски съвет. Да, фонд за някакъв разплащане. А утре излизате на национален протест, къде ще се състои? Да, за утре е планиран национален протест на служителите, които членуват в СДЦ Синдикат Охрана. Протестът е обявен пред Министерство на правосъдието като шествие от Министерство на правосъдието към Министерство на финансите и оттам Министерски съвет. Само вашия синдикат, защото другите казаха, че само нашия, не, да. Че не излизат. Това си е инициатива на СНЦ Синдикат Охрана. Само на вас. Добре. В колко часа? Обявена е за 11.30 пред Министерство на правосъдието. А как ще дойдат? Колегите пътуват от цялата страна на собствени разход, на собствени разноски. Да. Всъщност, тъй като вчера беше последното заседание на Министерски съвет на правителството в оставка, очаквате ли служебното правителство? Служебното правителство е едно напълно нормално правителство. То има абсолютно всички правомощия като правителство. Така че няма единствено правомощия, доколкото си спомням, да подписвам международни договори и споразумения. Така че съвсем спокойно може да продължи преговорния процес и със служебното правителство. Естествено. Естествено, диалогичността от наша страна никога не е изчезвала.
Всъщност чувствате ли се по някакъв начин на унизени, тъй като разчетите, които изплатите... Ами излъгани. По-скоро излъгани. Излъгани и то много излъгани. Да не говорим, че проблемите, които сме коментирали с вас преди 4 години, продължават да си стоят на дневен ред. Дори и към днешна дата продължаваме да наохраняваме съдебни сгради поради недостиг на хора. Дори и към днешна дата продължаваме да охраняваме съдебни сгради с по един човек, което не е охрана, а едно присъствие. Така че тези проблеми от преди 4 години, когато се срещахме с вас пак на същите места, те си стоят. Да. Добре, колко реално трябва да стане заплатата в момента на, охранителите и организирателите? Това малко трудно някой може да каже колко точно трябва да стане, но факта е, че в момента инфлацията в България е доста висока. Ако преди влезеш в магазина с 100 лева и излезеш 2 чанти, в момента издиеш се една и то не е пълно. Ама утре инфлацията като падне, ще се окаже, че увеличение няма, защото пак ще получавате. Да, но. Защото тя ще си... Тя се някога ще падне. Все някога, да. Така че само това, което е в инфлацията... За съжаление, аз съм малко скептичен в тая насока, тъй като обикновено в България цените скачат, после трудно се свалят. Не. Става дума, че увеличението ще поеме инфлацията. Едва ли. Не. В никакъв случай няма да покрие целият инфлационен процес. Добре, Краси, как се казваш, бе? Красимир Бекяров. Като представител на синдиката? Не, като представител на синдиката съм редови член на синдиката. Преди бях заместник-председател и член на управителния съвет. Сега съм член на управителния съвет на сдружението между синдикат Охрана и колегите от пенитенциарните служители от затворите. Но да. Без тук управителни съветни работи. Да. Редови член. Увеличена заплата под 16% очаква. 4,7%. Значи за увеличението на заплата... 7 лева са ти. Така, 125 лева на един служител, на който заплатата му е 1200, вие си сметнете сам. Това си 10% на най-ниската длъжност. И всъщност те процентите спадат, сколкото е по-скоро. Точно така.